Здравейте! Ние сме Михайла и Васко от Източни Родопи. Днешното видео е от язовир Студен Кладенец, където имаме гараж с лодки и падълбордове, които отдаваме под наем. Васко ще ви разкаже за падълборда и ще ви покаже основни техники за гребане с падълборд. Падълборда всъщност е било пособието на инструкторите по сърф на вълни в Хаваите. Използвали са по-големи дъски за вълни и са се качвали отгоре върху тях, за да са нависоко и да си наблюдават учениците по сърф на вълни. Естествено, след това навлиза като нещо интересно, което може да се ползва и когато няма вълни, и когато няма вятър, като добро така физическо упражнение за тялото. Казва, че развива всички групи мускули, защото стоиш прав и напрягаш всичко. И оттам нататък нещата се развиват главоломно, става модерно. Появяват се и надувните падълбордове, които 90% от тях се правят в Китай. И всеки си лепи марката. И ние като много известни си лепнахме и ние нашата марка. Това е следващата серия как се гребе. Първоначално, който не знае, може да почне да гребе на колене. Тогава е по-стабилен, прехвърляйки си греблото от ляво и от дясно. Когато почувстваме дъската, може да се изправим по този начин. Горе прави. Когато гребеме прави, всъщност ние използваме техниката на гребане в кану. И може да гребем само едната от едната страна, а може да гребем и от двете страни. Обикновено аз греба 100 бройки от едната страна, 100 бройки от другата страна, за да си измарям ръцете. Но по принцип най-лесното е да прехвърляме в началото греблото ляво, дясно. Другия вариант е като загребеме, накрая да управляваме. Защото гребем ли само от ляво нормално, дъската отива надясно. А накрая на загребването може да управляваме и да ролираме. Най-професионалното гребане е да започнем загребването с лопатката към борда. Дърпаме носа, загребваме, изкарваме навън. Или правим все едно един обратен полукръг около дъската. Полукръг обърнат навън. И така с новите надуваеми падълбордове достигнахме до Коневския водопад. Ако искате да пробвате и вие, елате на язовир Студен Кладенец. Базата ни за водни спортове е тази. Може също да тествате каяк или падълборд при нас и после да си поръчате модел, който най-добре ви подхожда. Това беше всичко от нас за днес. Благодаря, че ни гледахте и ще се видим следващия път. Здравейте, аз съм Михайла.